Здравейте, приятели! Днес се включвам с едно информативно и много полезно видео. Най-вероятно сте видели от заглавието. Става въпрос как да се възстановим по-бързо след COVID или след грип. Няколко важни стъпки ще ви изброя. Предполагам, вие ги знаете, но е хубаво човек да ги повтори и някои неща, които не се знаят, да се изпълнят, за да може възстановяването на организма да продължи по-дълго. Здравейте на всички вие, които за първи път сте в моя канал. Аз съм Викеца и правя интересни, мотивационни и спортни видеа. Така че ще ви бъда благодарен, ако се абонирате за канала и ако натиснете лайка на този клип, за да ме подкрепите. Така, направо да започваме. След като сме прекарали COVID или някакво друго заболяване, организма ни е много изтощен, заслабнал. Така, да започваме. Първото нещо, което трябва да направим, когато искаме да се възстановим по-бързо, е най-напред да се следим съня. Това е най-важното нещо, съня. Така че хубаво е да гледаме да спим най-малко 8 часа, за да може да се възстановим колкото се може по-бързо и по възможност да не се събуждаме от аларм, по възможност да се събудим абсолютно самички. Хубаво е да се лягаме колкото се може по-рано, за да може да имаме по-пълноценен сън. Така че първото нещо е да имаме поне по 8 часа сън. Следващото, второ нещо е, че трябва да имаме правилно хранене. Правилното хранене, в зависимост от нашите приоритети, може да варира от различни храни, но повечето хора, така да се каже, по мои наблюдения, не се хранят правилно. Имам няколко записани видеа за правилно хранене. Към този момент ще излезне видеото за балансираната диета, така че може да се възползвате. Ще ви излезне в горен десен ъгъл клипчето за балансирана диета, така че може да я спазвате балансираната диета, дори да не искате да отслабвате. Тази диета е подходяща за абсолютно всеки, най-напред, за да може да се възстанови. Другото, което не знам дали има смисъл да ги казвам нещата, не трябва да се употребява захар, не трябва да се употребява така наречените junk foods, т.е. пици, дюнери и така нататък. Така че загърбете всички вредни неща и се фокусирайте върху много вода и плодове, разбира се. Като трето нещо, което трябва да се спазва, задължително, за да се възстановим по-бързо след болестта, е да имаме физически упражнения. Било то вкъщи, повечето хора, когато са боледували, нямат някаква сила, задължително трябва да започнат да правят някакви физически упражнения. Не ви казвам веднага да тръгнете да правите някакви лостове или зали или нещо от сорта. Просто ви стига да легнете вкъщи, малко упражнения да направите, това е достатъчно. Имам клип, който отново ще ви излезне тук горе. Така че той е за напълно начинаещи, за него не се изиска абсолютно нищо, единствено една постелка или просто по-меко одеяло, за да може да седнете и да се направите упражненията. Тези упражнения, които специално за този клип ви казвам, са за напълно начинаещи. Както и за хора, които са боледували или имат надорбено тегло, така че може да го изгледате клипа, интересен е и със сигурност ще ви бъде и полезен, ако го изпълнявате, разбира се. Така и не на последно място, трябва да се изпълняват дихателни упражнения. Чрез дихателните упражнения човек възстановява много по-бързо кислорода в своите мускули, в своите клетки и чрез дихателните упражнения се спомага по-бързото изцеляване на организма. Този клип специално за дихателните упражнения го правя, защото една жена беше ми писала точно какви дихателни упражнения трябва да прави, иска да прави и така нататък. Така че ако нещо друго имате въпроси или искате да споделя нещо друго с вас, може да ми пишете в коментарите или да ме намерите в Facebook, в Instagram, може да ми пишете да споделя неща, които знам с вас и които ще ви бъдат полезни. Така че сега ще се фокусираме точно и върху дихателните упражнения, защото не съм правил клип и за тях, така че този клип ще бъде и за това. Дихателните упражнения, за да се изпълнят, абсолютно нищо не ви е необходимо. Единствено и само трябва да имате няколко минутки на ден. Тези упражнения е хубаво да се правят всеки ден. Дори ако имате възможност, може да се правят и сутрин и вечер. Най-напред, като първа стъпка, е, че трябва да се отпуснем доста добре.
Може да седнем, може да легнем, въпросът е да сме отпуснати. Другото, което е важно също, е, че трябва да сме с празен стомах. Тоест, може да се правят тези упражнения рано сутрин или, примерно, аз съм ги правил и рано сутрин и късно вечер. Примерно, когато, след като се навечерям, преди да се легна, ги правя тези упражнения, за да имам по-добър сън. Така, това е първото нещо, което трябва да се направи. Най-важното е да сме гладни. Второ нещо, което трябва да се направи, вече когато сме седнали, когато сме легнали, трябва да направим между 10 и 30 мощни вдишвания и издишвания през устата. Тоест, казвам между 10 и 30, защото в началото може да направите 10. Аз така започнах. След това може да правите по 20, след това може да правите по 30. В случая, да речем, сте начинаещи, не сте ги правили тези дихателни упражнения, започвате с 10 мощни вдишвания. Тоест, така. Общо взето е това. Трябва да се вдишва дълбоко с гръдния кош и да се издиша съответно, както се вдиша дълбоко, така и да се издиша дълбоко. Може да бъде дори и звучно. Не се притеснявайте. Трето нещо, което трябва да се спази, е, че по време на самото вдишване трябва човек да се концентрира. Когато сме се концентрирали, трябва да мислим единствено и само за това вдишване и издишване. Трябва да нямаме негативно мислене, трябва да мислим единствено и само за нашето възстановяване и за нашето вдишване и издишване. Като четвърта точка е, след като вдишаме и издишаме тези 10 пъти, хубаво е последния път, когато издишаме, направим, издишаме и след това оставаме така без въздух, докато имаме нужда от кислород. Това време е различно. На някой трябва 10 секунди, на някой трябва 15, 20, 30, така че до минута, дори 2 не е проблем. Колкото по-дълго останете без кислород, толкова е по-добре. Но не е идеята да ви бъде някакво мъчително и неприятно. Идеята е, когато останете без кислород, изчаквате няколко секунди и вече когато усетите, че трябва да вдишате, тогава започвате отново пак да вдишате. Така, това е четвъртата точка. И петата е вече, когато сме издишали кислорода. След това, когато вдишваме максимално количество кислород с гърдите отново. Тоест, издишваме. Минава малко време и след когато е минало времето, вдишваме колкото се може повече кислород. Тоест, така вдишваме и задържаме. Това задържане на въздуха го изпълняваме около 15 секунди. Тези 15 секунди, когато вдишаме този кислород, след тези 15 секунди издишваме и продължаваме да се дишаме по нормалният начин. През устата, естествено. Това се брои за един кръг. Тоест, отново ще ги повторя нещата каквито са. 10 мощни вдишвания и издишвания. На последното издишваме въздуха колкото се може да задържим. След това вдишваме отново максимално количество въздух и след вдишването на максимално количество въздух задържаме 15 секунди и след тези 15 секунди вече започваме да дишаме по нормалният начин. Това е един кръг. Хубаво е да се направят между 2 или 3 кръга по ваш избор. Аз в началото правих по 2. Така че би било нормално да направите между 2 и 3 кръга. Общо взето, това е. Надявам се да съм ви обяснил добре за дихателните упражнения и като цяло за нещата, как да се възстановим по-бързо след болест и след COVID. Така че, ако е така, ударете ми по един лайк. Ако има нещо, което не сте разбрали, може да пишете долу в коментарите или някаква препоръка или някаква идея да дадете за ново видео. Така че ще ви бъда благодарен. Това ще бъде, приятели, от мен за днес. Благодаря ви, че останахте и с този клип и с мен до край. Казвам ви чао. Ще се видим само след няколко дни с ново и интересно и полезно видео. Чао и бъдете здрави!